Обаче толкова години си я нося тази риза и ми е все любима. Помниш ли кое ми избра? Как да не помня? Нали, заедно с тебе ходихме един половин ден. Ти искаше да бъдеш шарен, а аз ти казах, не, ще заложим на класика. Добре, че те послушах, че да мога да си я нося и през годините. Затова ми стана любима. В най-важните моменти аз бях с тази риза. Помниш ли после, като кандидатствах в академията, беше ми изгладила, бях с нея, искаха на трети кръг да сме официално облечени и после по разни официални поводи, понеже в началото нямах друга и все с нея. А знаеш ли защо избрах тази риза? Що? Не за това, че беше скъпа и модерна, а за това, когато ти я облече, тя стоеше на човек, който ще има бъдеще. Обаче изкара толкова години заради правилната грижа. Да, грижата е много важна. Важно е човек да не забравя откъде е тръгнал и на къде ще върви. Тази риза има история, а историята продължава. Не забравям откъде идвам, да видим на къде отивам. Това е твоята история и тя продължава.